търсиш своя семейен автомобил, но в същото време и спортен, попаднал си на правилното място. Представяме ви Peugeot 3008 GT Plus 1.6 плагин хибрид 4. Колата разполага с 1.6 литров бензинов двигател, който е с мощност 200 конски сили. На него е добавен електрически, с който тя става с мощност 300 конски сили. Колата е на 108 000 км, както виждате, двигателят не е чистен, понеже искаме да ви покажем как реално изглежда двигател на 108 000 км. Както може да видите, колата разполага с Full LED технология, която ви предоставя удобство на пътя. Автомобилът разполага с най-висококачествения салон за модела, подгрев на седалките, масаж и да не забравяме, че автомобилът е 4x4. Колата разполага с Head-Up дисплей, Android Auto и CarPlay. 360 градусова камера, Parktronic отпред и отзад, Distronic, безрамково огледало. Разполага с аварийна спирачка при авариен случай и също мъртва точка при огледалата. Ако имаш интерес или въпроси по този автомобил, можеш да ни позвониш на номера, посочен долу в описанието.